Нека да не пропускаме и факта, че госпожа Атанасова забрави да поясни, че е ползвала и дипломатическия си и личния си паспорт при тези пътувания. Нека да има добрината, като изнася факти и обстоятелства, да бъде по-прецизна. Възможно ли да се ползва? Ние ще бъдем максимално прецизни и след като това е толкова важно за господин Пеевски и за госпожа Атанасова, ще изнесем в пълнота всички факти, всеки сам ще може да си направи изводите. Възможно ли, казахте нещо много важно, ползване и личния и дипломатическия паспорт, възможно ли да се ползват двата паспорта в рамките на едно пътуване? Възможно е. Не е редно, но е възможно. Личният паспорт все още ли е валиден? Не е интересно, че личният паспорт по нейно желание е върнат и унищожен април месец тази година, което сам разбирате и вие и зрителите ви има различни последици. Но нека не се тревожат госпожа Атанасова и господин Пеевски. Ще направим всичко необходимо и възможно. Ще добием цялата информация, включително от партньорите ни международни, тъй като това са международни полети. И ще изясним всички факти, щом те са толкова важни.